Конете – символ на свобода, сила и грация. От древни времена до днес те са сред най-близките ни приятели в животинския свят. Но колко добре ги познаваме наистина. Уникалната връзка между човек и кон. Още преди повече от 5000 години хората опитомили конете. От тогава те не просто ни служат, те ни усещат. Конете могат да разпознават дори човешки емоции по гласа и езика на тялото. Ако си нервен, и те ще бъдат нервни. Ако си спокоен, ще те следват без страх. Изумителна физика и издръжливост. Конете могат да галопират със скорост до 88 км в час. Сърцето им тежи до 4,5 кг. Той е истински двигател на природата. А най-дългият регистриран галоп без почивка е над 150 км. Представи си тази сила, съчетана с такава елегантност. Очите им са по-големи от тези на всяко друго сухоземно животно. Те виждат почти на 360 градуса. Могат да забележат хищник или човек дори зад гърба си. Интересното е, че конете виждат света в по-малко ярки цветове, но те имат много добро отлично зрение на тъмно. Интелект и емоции при конете. Много хора не знаят, че конете имат изключително добра памет. Те запомнят лица, места и дори миризми години наред. Могат да се обиждат дори, но и да прощават. Изследвания показват, че могат да разпознават дори човешки усмивки и да реагират положително на тях. В дивата природа конете живеят в стада с ясно изградена иерархия. Лидерът не винаги е най-силният, а най-спокойният, този, който вдъхва доверие. В човешката култура конете са символ на свобода, от митичния Пегас до съвременните спортове. Дори днес, когато ги виждаме, в нас се събужда нещо древно. Желанието да препуснем към хоризонта. Ето и няколко любопитни факти. Конете спят прави, но могат и легнали. Те не могат да повръщат. Това ги прави уникални сред бозайниците. Всеки кон има различен глас. Начинът, по който той цвили, е като човешки отпечатък. Също така, най-старият известен кон е живял цели 62 години. И ето нещо за финал. Конете не са просто животни. Те са живи легенди, въплъщения на сила, благородство и доверие. Ако някога си погледнал кон в очите, знаеш, там има душа.